Гневни жители на Созопол се събраха още в рано утро край плажната ивица, на която обаче тази сутрин багер нямаше. Нормално ли е един плаж, който претендира за син флаг, да изглежда по този начин, да е разровен целият, да влиза тежка техника? И забележете, късно вечерта, в тъмното, влизат и ровят от морето да валят пясък. Това по никакъв начин, както и да го гледаш, не може да бъде нормално. Този плаж, който е хилядолетен, запазен от толкова много години и толкова много поколения, сега се копае в морето. С това се унищожава екосистемата. Значи лятото, като вървиш, като вървяхме, беше пълно с мидички, беше пълно с рачета, с рибки, които плуваха между краката ни. Сега това нещо от миналата година го няма. Концесионерът на плажната ивица обясни, че изграждането на пясъчни диги предпазва плажната ивица при зимните метеорологични условия. На пролет те се растилат. Така се процедирало и на плажовете в Несебър и Слънчев бряг. Искрено се надявам към нас да се присъединят и хората от Поморие и от Несебър и всички черноморски общини да застанем твърдо зад опазване на пясъчната си ивица. Ако не, ние ще продължим сами. От басейнова дирекция община Созопол потвърдиха, че концесионерът е пуснал уведомителни писма за дейността си. От Министерството на туризма обаче са констатирали нарушение, за което на концесионерът ще бъде наложена глоба в размер на 5% от годишната концесионна такса.